Изред пиче, аз съм Пепи. Днес ще играя Гариос Гади, където играхме паркура. Обърках се. Отдясно. Окей. Някакъв е Angry Birds картинка. Виждам го. Той е бати огромният човек. И аз съм до него. Къде? До него, ама сега се махна, защото е бик. Не изядоха. Изядоха те? Да, изядоха. Някакъв огромен йог. Леле, просто се моля за живота си. Аз се намерим, че тук... Е страшно. Бегай от тук, човек. Как се впишеш за последното питам? Нали ти казах, бе? Пеп 2.4. Не знаеш ли как се казва? Кажа ли скайпът? Аз съм го написал в канала. Ако искаш го кажи, аз нямам проблем, даже първо. Някакъв не може да ме изяде. Аз не можах да настигна един малчо. О, малчо! Thanks for food. Искам да се съединя. Where are you going? Искам да се качка от било. Не. Не. Прекалиха. Охо, здрасти, приятелю. Как е? Къде си? Не ти, бе. Не. Аз съм тъмно сини град с главния бе. Да, бе, видях. Не съм... Изядоха ме, защото бях голям тапак. Хвърля се в някакъв. Не, бе, аз си гледах на някъде другаде и по едно време поглеждам към играта и... Изядоха ба. Да. В Афония, къде се казваше Тим. Ого. Тук става страшно, човек. Просто са огромни. Да, помня това. Ало. Тук си. Ого. Не. Това не беше реално. Къде се забих? Бегай тук. Защо накосвам се падат някакъв? Закрий се. Хора, бегаме от тези хора, защото са луди. Добре. Джамбо! Мами, ти си... Не! Help me, please! Къде? What are you going? Бот! Щех да изям, който се беше... Някой, който се казваше бот. Щях да го изям. Някакъв мъсти идва. И аз изядох един. Аре, бе. Сем. Не. Айде, приятелю. Ще бъдеш изяден. Сложи го на полно мас. Те ти показва колко маса имаш. Да, знам го това, ама не искам. Мързима. Нали? И те съветвам другия път, това е най-тите на сърверите, в които играеш. Да, окей, аз само ги такова. Пак не изядах, че... Аз не играя в много сървърите. Приятелю! Не. Бот. Някакъв бот
Напред, назаде, ходи и го ядем. Добре. То ми е. Някакъв Тим. Виктор. НАСА. Виждам НАСА. Те са порасна, бе. Викторе, не Викторе. Не го злия Виктор. Той. Но Виктор. Не Боби. Не Боби. Ей, бот. О. Аз тук се заботах при големите и при малките. За малките бяга от големите. Давай, ще го направя. Да, ще го направя. Не! Защо? Ям хора, които са се кръстили бот. Не! Защо? Защо ме изяде? Китай! Какъв китаец ме изяде? Тайланд по-скоро. Какъв Тайланд те гони, бе? Китайците са най-зле. Те са хаки. Те са хаки. Ма гонат майса, ще ме изядат. Леле, какво про съм сам? Аз съм про на Ангарио просто. Ще увелича зума. Так ми изблокна нещо. Никът, саката. Ей, бот, идвам да служам. Ботчо, бот. Ела тука, момче. Някакъв идва. И аз ям. Чуя, аз е издаден от Бог. Леле, добре, че се фиднах много бързичко от един приятел. Аз съм издаден от Бог. Бегай тук. Вземах някакъв даманат да пле. Я! I am hack. Станах 80 нещо. Аз съм 200 и нещо в момента, бе, човек. Ей, бот. Не. Тя Бразилия, човек. Бразилия. Не искам... Не ме даш! Не! Защо? What the fuck? Човек, знаеш какви страшни работи стават? Човек, не сме заедно да те фидвам, а да ти скажа... Ще се намерим. Ще се намерим и ще се фиднем. Не ми се бута при теб. Защото един път ме хванат и ме изядат. Аз сега търся някакъв да се попадне от... Ей, Тим, не искам. Аз станах голям от малките топчета, но сега идвам да ям другите. Аз съм средни топки. Като казвам средни топки. I did. No, I know did. I did bucket fly. Аз съм даден от Бог. Човек, аз съм даден от Бог. Бог. Не си дарен от никой. Ма тъй се пиша. Дарен от Бог. Кой друг, ако не българин, ще го напише? Кой друг, ако не българин? Просто е ясно, че някой българин го е написал. О, нуб. Трололололо. Днеска играхме в футбол и тролвах яко, човек.
Но! Хора, давам си още един живот и спирам клипа. Епа в момента ще е мъничък. Сега това е Агарио. Какво да правим? Все си остава мъничък, 200 и нещо маса, не може да се качим нагоре. Аз мога. Ми ти можеш, ама не можеш. Мога, аз съм гледала сега. Не. Хайде, ела, нупчо, какво? Хайде, ще ти дам още един живот. Че това прекъсва. Давай. Аз съм надели. Как ще ме изядат, просто какво просам. Ти не мога видиш какво просам. О, нуб! Отивам да изям нуб! Сега съм по петите на нуб. И аз, ама то се измъкна. Момче? Да. Ориентирай се към Жаги. Добре. Скина. Хора, аз цъкнах случайно F2 и спрях клипа. Извинете. Не, няма ме ядеш. Добре, сега. Оле, давай. Леле, тук само какви бързаци излизат. Ама аз ги изяждам. Аз тук съм се логна и... Не, слей се. Един скин струва много пари. Колко? Много някъде, да. Леле, колко Един струва... Венус струва 250 пък. И 250 е гона. За... чакай. Как може да се вземат пари, ще... Съм огромен. Аз само какъв съм мъничък. И се гърлото на няма. Не. Аз вече спектейвам. Къде си се? Потърси ме надолу някъде. Надолу ходи. И ме търси. От кой бягаш? От никой. Изядох някой даже. Хайде, слей се, приятели. Не, вече бягам. Юху, спасих се. Мами Тим. Не, супер. Кой се гледа първо място? УАЕ 3-0. Значи съм тръгвам. Ок. И аз ще довършвам тук клипа и... Чао. Какво не? Хора! Хора! Бай! Ще се видим в следващия клип. Чао!